Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с волейбол. Тази вечер мъжкият национален тим излиза срещу Иран в първа среща, втората група в фаза на световното първенство в този спорт, на което сме домакини заедно с Италия. Преди минути в ранния матч от нашата група очаквано Съединените американски щати победиха Канада с 3 на 1 гейма. Сега ви предлагаме очакванията преди матча на Валентин Братоев, Николай Очиков и Николай Пенчев. Ако ние искаме да отидем на Final Six в Италия, трябва да бием сериозни отбори. Не може да ни се паднат Доминикана и Панама. Няма как. Че ние трябва да биеме Щатите, какъв е проблема? Никакъв според мен, абсолютно никакъв. Щатите е много силен отбор. Хвърляме се, играеме. Канада ги победихме един път тук. Ще се опитаме да направим също там. Аз не мисля, че всичко е свършило. Аз мисля, че ние имаме шанс да закласираме и гарантирам, че всички ще оставим всичко на терена, за да закласираме. От тук нататък отборите, които са положили напред, са показали, че има защо да са там, така че всички мачове са важни, всички мачове са с противници, които могат да играят. Без значение срещу кой излизаме, идеята е ние да даваме нашето, това, което можем, на макс. Силна група, но до тук нататък вече няма да има толкова по-слаби отбори, както до сега. Трябва да играем матч за матч и всеки матч за нас ще е важен. Така че надявам се в София да продължим да играем както днес, защото аз наистина днес съм доволен от играта. Зарухме се на макс, а когато се раздадеш на макс на игрището, няма значение резултата, когато ти си удовлетворен от играта на отбора. Снощи футболният първенец Лудогорец стартира с домакинска загуба 2 на 3 от състава на Байер Леверкузен, участието си в група А на турнира Лига Европа. В другия матч от нашата група Цюрих победи катогорски кипърски АЕК Ларнака с 1 на 0. Сега следват и отзивите след края на матча в Разград. Загубихме, спечели по-добри отбор, много по-добре играха от нас. А днес нашата игра не се получи абсолютно нищо. Трябва да си го признаем. Изключително много непредизвикани грешки, изключително много грешни пасове. Честно казано, аз не мога да си го обясня. Те първо трябва да анализираме и да видим. Нашата основна цел беше да влезем в групите на Лига Европа. Ние постигнахме. Сега вече трябва да играме така с малко по-голямо спокойствие. Да, ние отново имаме цел да излезем от тях, но трябваше така да бъдем много по-спокойни, да търсим футбол в такива мачове. Но днес не се получи. Може би трябва да анализираме и ще видим по-конкретно. Загубихме, защото противника беше по-добър от нас. Беше по-агресивен, игра на по-висок интензитет, но има огромна разлика от начина, по който ние сме свикнали да играем във вътрешния шампионат и начина, по който играят те. Стана голям матч, но видяхме и огромната разлика между нас. С два мача днес, Етър срещу Берое и Левски срещу Витоша, стартира деветия кръг на първата ни професионална футболна лига. А ние продължаваме с баскетбол и успеха на Варненския Черноморетича с 88 на 80 точки срещу съгражданите им от Икономическия университет в първата им контрола от предсезонната подготовка. Баскетболният Черноморетича се наложи с 88 на 80 точки над Икономическия университет в първата си контролна среща от предсезонната подготовка. За телевизия Черноморе новият наставник на моряците Галин Стоянов заяви, че на този етап по подготовката всичко е протекло нормално. Повече минути за тима и записаха младите играчи, като Александър Стойков и Мартин Йорданов, а заради различни болешки по-малко време играха Веселин Георгиев и Верислав Гълъбов. Разликата още в националното начало скочи, а в третата част стигна и до 20 точки в полза на Черноморе. Силни първи 20 минути записа Мартин Коцев, но след това напусна след лека контузия. Куртев дари импул в защитата на отбора, като се представи стабилно и в нападение. Братята Кристиан и Александър Кръстеви също изиграха доста минути и започват да взимат все по-сериозна роля в отбора на моряците. В отбрана пък добре се включи и плеймейкър Димитър Илиев. Заради леки болешки в среща не взеха участие Мартин Стефанов и Михаил Молдов. Следващата седмица Черноморе ще гостува за приятелска среща срещу Спартак в Плевен. А през уикенда предстои участието на моряците в турнир с отборите на Икономическия университет Шумен и на Черноморец. Днес в зала Христо Борисов, морската ни столица, бе даден старта на седмото издание на международния турнир по баскетбол в колички, в който участват 4 отбора. Това са турския Айдън, румънския Брашов, столичния Балкан и домакините от Черноморе Никея. Изигра се първата среща от седмия международен турнир по баскетбол в колички. Домакин на проявата е Варна, срещите се играе в зала Христо Борисов. На старта домакините от Черноморе Никея записаха победа с 33 на 21 точки срещу столичния Балкан. Веднага след това имаше и церемония по откриване на преварата. На нея присъства председателят на Българската параолимпийска асоциация Илия Лалов, а директорът на дирекция спорт към община Варна Кристиан Димитров приветства участниците и откри турнира.
От страна на турската делегация бяха поднесени сувенири на всеки един от отборите, както и на официалните гости. Илия Лалов пък връчи плакет от параолимпийската организация на община Варна за отношението към спорта към хората с увреждания. Във втората среща от програмата турския Айдън разгроми с 60 на 20 точки румънския Брашов. Събота са финалните срещи и награждаването на призорите. Сега вдигаме оборотите с подробностите от 6-я ден на тежкия автомобилен маратон Балкан Offroad Rally 2018, чийто финал е утре на плажната ивица край Шкорпиловци. Шестият етап на Балкан Offroad Rally предложи сериозни дуели, които в крайна сметка доведоха до разместване в генералното класиране. Отсечката от Дюни до Карнобат бе трета и последна маратонска за 8-дневната напревара, като предложи на участниците над 460 км, 260 от които специални отсечки. Голямата драма бе в класа на бъгитата, където доскорошните лидери Цветан Цветанов и Десислав Цветанов приключиха своето участие заради повреда. Не бе добър денят и за Цанко Цанков, който отново имаше проблеми с съединителя на своя Канам и не успя да влезе в контролното време на етапа. При крос-кънтри автомобилите челната тройка отново от български пилоти, като лидер е Дончо Цанев. При мотоциклетите пенсионирането на някои от опитните пилоти сред миналогодишния сезон доведе до скучна доминация отново на латвиеца Арунас Гелазникис в Балкан Offroad Rally. Подобна е ситуацията при камионите, където пилотът на Татра Том Хоер е лидер за пореден ден. При екстремните джипове водач продължава да е Джимми Марсден с Land Rover, а в паралелното Балкан Класик Рали водач след третия ден е французнат Бертран Пиера с Порше 911. Сестрите Габриела и Стефани Стоеви се класираха за полуфиналите на силния турнир от световните супер серии в Китай, който е с награден фонд от 1 милион долара. Те победиха с 2 на 1 сета вторите в световната ранглиста Джън и Дзя от Китай. Сестрите Стефани и Габриела Стоеви продължават страхотното си представяне, като се класираха за полуфиналите на двойки жени на турнира от световните супер серии по бадминтон в Джанчжоу, Китай с награден фонд 1 милион долара. Европейските шампионки от 2018 година показаха отлична игра и елиминираха третите в схемата Чън и Дзя от Китай с 21 на 19, 16 на 21 и 21 на 19, добъл продължил 65 минути. На полуфиналите те ще играят срещу световните шампионки от Нанзин 2018 и поставените под номер 8 схемата японки Мацумото и Нагахара. След европейската титла това е най-силното представяне на българките, което вероятно ще ги върне и в топ 10 на световната ранглиста. Най-добрият български сумист Даниел Иванов Ояма записа пети успех в турнира за купата на императора в Токио, Япония, след като в 13-я кръг успя да победи Майгашира Таканашо. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.